Здравейте хора! В момента снимам видео. В момента ще играем на... Само че да видео. Играем на Brawl Stars. Да, нямам малко. Много малко батерия, но това видео ще бъде някъде около 10 минути. Ако успея за толкова. И така. Разбирате, ще малко бъгвам. Така. Трябва да почнем да играем. И така. Пишете, ако искате, ще поделя Brawl Stars. Не знам кой да почне. Така. Това е моето второ видео. Както знаете, първото ми беше как приключа милион. Да, начинаш съм тъп, съм видеята, знам. Ох, хора, съм пълен бот. Бота ще ми каже. И здравейте хора. Както първия път просто така умрях. Шит, спайк. Ела бе, спайкче, майкче, спирай, защо всички бяга, бе? Няма да го събреш. О, шит, какво ще трябва? Умирай, бе! Нимфоманче, да пее, че изстрел циганска на българска. Значи знам да не мога само музика, защото може да е копирайтната и да не получавам никакви пари. О! Хора, пак помрях! Така хора, извинявам се, просто бях на второ място. Малко не остава. Спрете, защо всички атакувате мен? Това са тъпто време. Атакувах мен. Сори, ако не се чувам. Старая се качеството да е най-добро. Нещо време. Все пак още съм начинаещ. Аре, стигам бегаме. Бегаме, да стигна да убия. О! Много малко зара. Хора, бе. И здравейте хора, пак съм тук, просто реших да сменя героя. Защото с Леон не ми вървеше просто. Този път няма нови герои. Keep the darkness. Give me the keep the darkness. Hi, Multify. Haha. Why is Epsnibel? Мога да го промъса. Просто правя така. Ще просто като просто умра, просто правя така. Майкси, keep the Nibel. Не просто. Не ме мислите за някакъв щрекливец, просто мисля. Знаете, просто хора писали. Значи няма ръчава. Сам. Аре, хора, една игра не мога да спечелим. Ще игра с моя. Чай да съм съсъл.
Както казах, това видео ще бъде просто някъде около 6-7 минутки, 10 макс, ако издържи бартерата просто. Чакай. Аз съм мишечка, бе, брат. Аз съм мишка, бе. Чакайте, бе. Чакайте, бе. Аз съм просто мишка. Мишка с пишка. Направена пишка. Карма. Убита. Нека да върнем да разпечелим първата игра. Шет, Макси, айла, бе. Макси. Ара, влез ми. Ара. Хора, това не беше добра идея. Умрях. Много съм про. Нека да отворим Demon Star Europa. Хора, нека да видим кой ще ми се падне. Падна ми се на Емсанги. Демон. Вау, хора. What? Това до сега не ми се е падало. А какво? Май скин беше. На кой? На Емс. Чакайте. Но як скин. Браво на мен. Хора, нещо ме бъгна. Тук имаше нещо. Нека взем 400, просто ще играем още малко. Още регли. Защото имам 3%. Ама кеф музичката. Бати, як е скин просто. Искаме да мръсне, да чупиш кръсне. Ботка е. Бибили ко беше? Ботка. Ботка е. Хора, много як то скин. Спреме. Hashtag winnings. Напишете в коментарите hashtag winning. Hashtag winnings. Или тръгнете моема. Напишете каквото искате просто. Няма да изстрелям на никой коментарите. Ще ги оставя. Примо. Браво на мен. Хора, скоро ще спирам клипа. И хаштаг winnings, хора. Върнах се, хора. Хаштаг winnings в коментарите. Хора, как умрах? Хора, май много си умра. Чакайте, че го намаля. Така е малко по-добре просто. Колко процента? Хора, имам 3%. Това видео ще е най-дългото в канала ми.
Всяко знаете колко много имам да обработвам. Това го правя само заради вас, единствено само заради вас и само заради вас. Само заради вас и само заради вас. Пак. Вие купите ли си Brawl Pass? Аз не. Скоро ще го купувам. Искам да мръсна, да чупиш кръсна. Сори, Димов, ако ме бавниш. О, Пипер е най-тъпия герой. Хора, се извинявайте, че винаги си гледам просто батерията, защото има малко батерия и затова. Искам да мръсна, да чупиш кръсна. Харе, къде си? Ема срещу Емс, нека да видим кой е по-добрата Емс. Аре Емс, ти си е тук. Аз по-добрата съм, аз съм по-добре Емс. По-добрата Емс. Хайде. Нека да вземем. Хайде. Идео. Нека да видим. Рер. И това беше от мен. Абонирайте се за нашия канал. Ако се чудят къде е Денислав другият, той не реши да снима просто защото го мързи, както винаги. И това беше от мен. Лека вечер и да бъдете живи и здрави. Айде!